на 26 години Зодия Скорпион. Медицински колеж. Рехабилитация. 1,87 на 74 кг. Обича да пъртува и да флиртува. Девиза му е каквото прави, го прави най-добре. Не е обвързан, така че очакваме вашите преди. Ето Анчи Мелкър да вече. Номер 4. Александър Ангелов. 19 години стрелец. Медицински факултет, първи курс.